Здравейте хора, днеска записвам 8 епизод. Миналия път, след като приключих, се опитах да видя дали мога да ги сбия 12 пъти. Оказаха, че са безкрайни, както в Dark Souls 1. Прехвърлих се тука. Сега днеска започвам. Welcome home, speak. Very well, then touch Hikna. Тоест май си купих. Да, обгретнах силата си с едно, защото се опитвам това братичка. Farewell, Ashen One, may the flame. Обгретна. Така, днеска започвам да бия боса. Съпротвам. Ще се опитам да избягам всякакви атаки. Трябва да има файлър. Може и да няма. Просто ще тичаме. Без да взимаме демидж. Въпросът е как да бием бос. Ставаме пълен живот сме. Обаче бавно, удряме. После бягането не знам как ще стане.
Ух, тяжело. Супер, хора. Време да прогресираме. Ще един бос. Казвам, че ще имам един дракон. Какво си ми вярват? Пиша на тест. Добре, убихме боса, това е добре.
Please, grant me death. Undo my shackles. Oh. Oh, then it's true. A champion of Ash, as I live and breathe. To be in your presence is a great honor. I am Njol of Londor, a pilgrim, as you can see, only somehow I failed to die as was ordained. Well, perhaps my calling lies else. Say, champion of Ash, how does the idea of taking me into your service? I was once a sorcerer. Surely I can be of you. Oh, I should be dead. Yet you have granted I, Njol of Londor. Le pesce. Пред значи се пак трябва да има ръчка някъде тук. Окей, това е крипи. Доста крипи. Нещо ги е обесило. Едно такова не беше ли затворник?
air powder. Добре. Ще го взема отдолу. Знай къде ще изляза. Thank you.
трябва да се върна обратно този, за да видя по другата страна, ако има. Някакво село. Трябва да си взема защита обаче. Ех, да ви се не види. Какви сте вие, бе? Добре.